Здравейте! Ако сега е моментът, в който вие държите нашето физическо или онлайн ръководство мисия Ментор, най-вероятно във вашата глава изниква въпроса откъде да започна, как да работя с всички тези материали. Споко! В това видео точно сега ще ви разкажем как да работите с нашето ръководство, така че да не го четете от край до край като истински криминален роман, а да вземете информацията, която е нужна за изпълнението на текущата ви задача. Ръководството е организирано така, че логично да отговаря на всяка стъпка от менторския процес. В ръководството ще откриете основи на менторството, практически инструменти, примери от практиката, а също така и готови за употреба шаблони и приложения. Всеки от вас може да подходи според своята роля. Ако сте индивидуален ментор, насочете вниманието си към практическите части, които ще ви помагат в работата с младите хора. А пък, ако сте организация или пък сте център, разгледайте частите, които касаят изграждане на менторска мрежа и обучение на нови ментори. Освен печатната версия на ръководството Мисия Ментор, цялото ръководство е достъпно и онлайн. Това означава, че имате бърз достъп до ръководството, работните листове и всички образователни видеа, които сме подготвили. Видеа като това са част от обучителните материали. Те са кратки, практични и насочени към конкретни ситуации. Както казват нашите младежи, това са прости инструкции, които нямат нужда от превод с Google Translate. И запомнете, ръководството не е като задължителен тест по геометрия. Можете да го използвате така, че просто да вадите онези части от него, които са ви нужни в момента. Успех и приятно пътуване в света на младежкото менторство!